Господи, благодарим за това, което вършил, Господи. О, издигаме Ти, Господи! Издигаме Ти, Господи! О, халелуя, халелуя, халелуя! Господи, благодаря Ти, Господи, благодаря Ти.
благодаря ти. Исус се благодаря за него. О, брат, Господ, това е нещо от твоите близки. О, Исус се благодаря ти. О, Исус се благодаря ти. О, шейки рабата. Шейки рабата. Да си представи, че Господ вижда. Господ му се дождава демони. О, шейки рабата. Шейки рабата. Господ те освобождава, Господ те освобождава, че повече няма да бъдеш същия. Защото Господ може освобождение и днес къде за освобождение с тебе. И демонът, който държи бързо толкова дълго време, излез и никога повече да се връща в името на Исус. О, машеке раба баба, шеке раба баба, сенте ти ти ти. О, раба баба, сенте ти раба баба, бързо, бързо, бързо. Господи,
Горе, Господи, сега. О, приемай, Господи, благодаря ти. Помазанието ти се отгоре, помазанието. О, започна да чуваш от Господа, започни да чуваш, ушите се отворят, започни да чуваш, в името на Исус, започни да чуваш от Господа. О, шеки рава, секеки рава. О, изпълвай, о, изпълвай, Господи. Брат, Святото ти изпълва в момента, повече няма да бъдеш вързан от демона. О, Исус, благодаря ти, Господи, сега. Благодаря ти, това, което правиш отгоре, Господи. Благодаря ти, Исус, за твоето съзидателство. О, изпълвай, изпълвай, Господи, със сила, Господи, сега. О, машинки, рара, о, да ти изпълни, Господи, сега. Изпълвай, Господи. О, никога повече същата. О, пророкувам добро за живота ти. И разрушавам всяка една наследствена проклятие и магия. Разрушавам всяко едно нещо, което дявола има претенции. О, Господи, благодаря ти. О, освобождавай я. О, свобода, говоря за тебе сега. Ти няма да страдаш от греховете на родителите си. Ти няма да страдаш за рода ти. О, разрушавам наследствени проклятия. Излез това нещо и си там. И освободи сега в името на Исус. О, шекерабабабаба. О, Holy Spirit, pray in tongues. Oh, shake your rabba, sente. Oh, spoe, Gospodi. Spoe, Gospodi. Oh, shake your rabba, sente, rabba. Oh, what a moment of the Lord is here. Oh, Gospodi, spoe, Gospodi, spoe, Gospodi, spoe, Gospodi, spoe, Gospodi, spoe, Gospodi, Gospodi. Oh, make us stronger, special to Gospodi. О, шеке, раба, сетете, о, сантеке, раба, о, Господи, благодаря ти, Исусе, за огънеч, който си за над нея, о, шеке, раба, сетете, о, шеке, раба, сетете, раба, Сима, Сам. Шекер раба, сетеке, о, говоря оно, Господа си на борция, о, да много, приемай, о, Господи, о, шекер, о, Исусе, благодаря ти, Господи, о, шекер раба, о, изпълвай го всяко дух. О, ваше керабабаба, сете керабаба. О, Господи, благодаря ти. Господи, благодаря ти, Исусе. О, ваше керабабаба,
нека се моля, защото когато става, е присъствието на Господа. Исуса каза, че стана шум от небето и святото се е полагало върху тях. О, когато се е святето върху тебе, ти не можеш да бъдеш същия. Когато се е святето върху тебе, о, той има освобождение, идва с изцеление, идва с промяна, идва с благословение. И ето днес е деня, който носи благословение за живота ти. Ето деня, който носи промяна в живота ти. И ако до сега си чакал, ето го твоя ден. Ето го твоя ден. Ако до сега си чакал, ето го Господ. О, присъствието на Бога, което троши хомоти там на Словото. Троши хомоти, които стъпва в хората и ги поробват. О, нека свърши духът на робство. О, нека свърши духът на робство. Нека свърши робство в името на Исус. Нека свърши робство в името на Исус. Нека Господи да твори освобождение. Освобождение към Твоя народ, Господи. Освобождение за живота ни. Освобождение, Господи. О, да дойде времена на освобождение. Да дойде времена на освобождение. Да дойде времена на освобождение. О, там, където е вързано, да се разбържи сега в името на Исус. Там, където има нужда от благословение, да дойде. Дали ти има Господи нужда от промяна да слезе, защото Господи, о, ти си Господи, този, който прави всичко Боже, не сме ние Господи, и цялата слава за Господа, цялата слава за Господа, о, хайде църква, отдайте му слава, отдайте му слава за това, което прави Господ, о, защото той е велик Господ, о, кой е заслужава, кой е добър, кой е добър, кой е добър, о, Кришиво! О, Господ, ти си добър! Ти си верен, Господ! Ти си верен, Господ! И не се променяш! Ти не се променяш, Господи! О, благодаря ти се! Ти не се променяш, Господи, не си като хората! О, ти си същия вчера, днеска и завинаги, Господи! Завинаги ти оставаш същия, Исусе! Благодаря ти, Господи! Благодаря за това, което правиш, Исусе. О, шеке раба, баба, сете ке раба. О, Исусе, благодаря ти. Исусе, благодаря ти. Исусе, благодаря ти. О, халелуя, халелуя. Ако нещо си преживял днеска, ако Бог е внесъл изцеление, пробвай, стани, пробвай, разбежи се. Други сърцето си, други части от тялото си. Ако нещо не става вътре в тебе, о, изтикни ръце към Него и му давай слава, защото Той заслужава, защото Той заслужава, защото заслужава това, което прави в живота ни. Благодаря ти, Исусе, благодаря ти, Бог, за това, което правиш в живота ни. О, вярвам, че Бог ще донесе още и още и още освобождение в хора. Вярвам, че няма да спрем тук, когато се тръгне, но освобождението ще слиза върху вас. Присъствието на Господа ще тръгне с вас, когато излезе от тая врата. О, взели Господ със себе си! Взели Господ със тебе и го докарай в твой дом! Взели Господ със себе си и го докарай на децата си! Взели Господ със себе си и го докарай на работното си място! Взели Господ със себе си и го вкарай дълбоко в сърцето си и оттам да не излиза! О, където стъпиш! Господ да стъпва с тебе, където ходиш, Господ да ходи с тебе, каквото и да докосваш да пипаш, о, Господ да се докосва до това, нека Господ да се тръгва с тебе, да не тръгваш празен от тука, о, не се тръгвай празен, но взимай, взимай от Господа, защото казва Словото, че Той е Господ, който дава на този, който иска, о, изобилно, и казва той дава без мяра, без мяка, Господ не се ограничава като хората, но Господ излива ново миро, Господ излива ново спомазание, Господ излива нова сила от Бога ти, Господ излива сили от Бога ти, да можеш да продължиш напред в битките, да продължиш напред да побеждаваш, защото имаме обещание от Господа, че сме повече от победители, че сме повече от победители, че сме повече от победители, има обещание и ти трябва да го вярваш и трябва да живееш като победител, а не като победен. Ние трябва да живеем като победители, а не като тези, които сме били победени, защото този, който е в нас, о, този, който е в нас, този, който е в нас, о, той е много по-силен, този, който е в света,
Алелуя! О, Исус, благодарим Ти, Господи! Благодарим Ти това, което правиш, това се моля с Тебе! Благодарим това, което правиш! Благодарим това, което правиш, Исусе! О, шекера, баба, сете, кера, баба, о, Исус, благодарим това, което правиш, горе му сега! Изливай, Господи! Изливай присъствието Си! Присъствието Си, Господи, благодаря Ти! Господи, благодаря Ти, Исусе! Приемай, Господа! Исус, благодаря Ти, Господи! Приемай, Господа! О, Господи, благодаря Ти, което правиш, Господи, благодаря Ти, че служи църката, че помага, благославя ръцете му, Господи! О, шекера, баба, секекера, баба! О, благодаря Ти, Исус, което правиш, Господи! Благодаря Ти, Господи! Благодаря Ти, Господи! О, любима, Господ ще насочва пътеките Ти. Виждам как Господ ще се изправя пътеките Ти и ще насочва нозете на къде да ходят. И когато се чудиш и не знаеш какво да правиш, виждам как идва Святи Дух и ще ти учи на къде да ходиш. Виждам как Бог ще изправя пътища пред Тебе и Ти ще ходиш по прави пътеки, ще ходиш по пътища и няма да се отклоняваш, няма да се разсеваш, няма да ходиш наляво на тясно, но виждам как Господ ще изправя пътеки пред Тебе. О, Исусе, благодаря Ти, Господи! Виждам как Господ ще те напътства, както казва Библията, че Святия Дух е нашия учител и Той е този, който ще ни учи какво да прави и как да живее. Това чул сте, Святия Дух ще те учи как да ходиш от Господа. Святия Дух, о, шеки, папа, сети, благодаря Ти, Господи. О, шеки, папа, сети, благодаря Ти, Господи, за това, което правиш, Господи. Благодаря Ти, Господи, за това, което правиш, Господи. Господи, Исусе, благодаря Ти, Господи. Който да е безработен. Господ ще даде работа.
през следващите няколко седмици ще започнат да идват предложения за работа за тебе. Не ги отказвай. Това усещам, Господ казва, бъди бърз, когато ти се предлага работа, хваща я. Хваща я, защото е благословение от Господ. Ще има отворен период от време, в който Господ ще ти дава работа и ти трябва да я хваниш. Не трябва да се търпаш. Хвани работата и кажи, Господи, аз ще се доверя. Не знам как, но ще се доверя. Няма да остане човек в църква, който да е гладен и да му липсва на трапезата хляб. Да му липсва да са му платени сметките и да е в нищожество и в лишение. Няма да има нито един човек в църква, който да бъде да няма хляб на трапезата и да е без работа. Господ ще ти даде работа, но ти трябва да бъдеш с отворени очи и да я хваниш, като дойде тая работа. Да кажеш, Господи, това е за мен. Ако търсиш работа, Господ ще ти даде работа.